Здравейте! Днес ще ви представя другата си моя книга Клиент номер 1 Опасна близост. Тя се роди, защото аз почувствах нещо към една жена. Дадох и статут на клиент номер 1, а опасната близост си мислих, че е когато започвам да имам нещо общо с женена жена. Нищо подобно. Опасната близост се оказа от това, че аз се срещнах с един много стар дух, който ми показа доста неща и в момента, благодарение на това, аз изучавам доста неща, превърнах се в какъв ли не и занимавайки се с какво ли не, за да мога да стигна до дълбините на собствената си душа, на собственото си сърце и така нататък. Клиент номер 1 израсна като клиент, защото да, той беше потребител, но си нямаше и на идея, примерно, че ще му бъде дадена такава чест, ще може да прави и да посещава един салон за масажи, моят салон, който е специализиран с това да прави единствено и само масажи, нищо друго. Винаги съм искал това нещо да е точно така, защото аз искам да е една услугата, но да е поднесена както трябва. Мисля, че с 16-17 годишен опит така доста добре съм се научил да предразполагам нещата. Вярно, имаше през този период и доста капризи, които така или иначе не удовлетворих, защото аз не удовлетворявам капризи. Да, услугата си е услуга, но който има много капризи, отива нататък. Аз не се ангажирам с това. И малко след като се появи клиент номер 1, аз почувствах вътрешния си глас, така по-осезаемо започнах да го питам вътре какво още мога да направя за този човек и така интуитивно се появяваха програмите, с които аз мога да продължа да я доизненадвам. И в един момент нещо, което най-много ме стресна, е това, че на един от следващите въпроси какво още мога да направя за този човек, вътрешният глас подсказа, нищо не ти остава друго, освен да се влюбиш. И аз викам, добре, как ще се влюбя, след като аз има вероятност да я загубя? Но така и отговор не получих, защото пред любовта загуба няма. Така аз след известно време, когато ми беше нарушен съня, аз загубих своя сън, загубих своето спокойствие, но един ден се престраших, казах и го всичко това и оттам нататък тя загуби своя мир. Ходихме по различно време на различни места да се изповядаме, като си мислехме, че и двамата по някакъв начин бъркаме за тези неща, но не се получи точно така. Вътрешният мир беше нарушен от споделянето от моя страна към нейна на любовта. Тя никога не сподели това нещо, което аз усещах. Това няма никакво значение за мен. Аз съм щастлив от този факт. И искам да кажа, че клиент номер 1 остана в историята. Вече така близо 2 години, откак книгата Клиент номер 1 Опасна близост така бележи доста голям успех. Самия клиент номер 1 е виждал книгата, знае, но при условие, че знае, че той е вътрешен герой, знае, че съм бил като един многовиден миньор и съм ровил в нейните дълбини, разголил съм душата си, тя е разголила своята и може би си е мислила по някакъв начин, че това е един голям проблем и че аз ще тръгна да разгласявам всички тези неща. Не. Аз нямам такава цел. Имам за цел единствено да ставам с всеки изминал ден все по-добър. Искам да ви кажа, че книгата си Клиент номер 1 Опасна близост може да намерите в печатнакниги.com. Благодаря ви.